сега еквата тима имат отчаяна нужда от точките въпреки различните цели, които преследват. Астън Вила иска да остане там, където е. Иска да продължи европейските си вечери. Те ще продължат през този сезон, но бирмингамци ги искат и през следващия. И за тази цел тима трябва да бъде част, както изглежда към момента от първата петица. Доста по-скромни са амбициите на Увърхемптън. На първо място тимът да напусне зоната на изпадащите и ще го направи, ако не загуби този двубой. Жозе Са на вратата на домакините, водени от Витор Перейра, Мат Дохарти, Емануел Арпаду и Тоти Гомес в центъра на отбраната. Отясно в халфовата линия Нелсон Савем с капитанската лента от ляво Риана и дори Жан Нербелга вместо Жао Гомес, който е наказан, и Андрей във вътрешността на